Всички говорят за манипулиран вод, закупени гласове от партии и прочи. Но как дадена партия разбира кой продал гласа си за 20-30 лева е изпълнил ангажимента си към нея? Проблема е в изборния кодекс. Бюлетината за партиите и преференцията, когато е задраскана партията, а в преференцията има една, две, три или пет или повече отбелязани преференции, проблем е в това, че бюлетината се брои за валидна. Смисъл, преференцията не се... Така е по закон. Така е по закон. В смисъл, аз ако гласувам, примерно, за номер еди кой си, обаче отстрани в преференциите отбележа 5 цифри. Може и 6. Бюлетината за партията брои, за преференцията не. Тоест, чрез зачеркването на определени от партията цифри в преференциалния вод, вие потвърждавате, че сте изпълнили обещанието си. Припомняме ви, че показахме в деня на избора как бяхме приканени да напуснем секция 6 в Видин, когато решихме да снимаме как видинчани гласуват. Чрез тази схема партията на Местан си осигури значителни позиции в Северозапада. Проста справка ни показа, че ДПС е партия номер 1 в район като Бяла Слатина и селата около общината. ДПС се възползваха от тази недосмислица в изборния кодекс. След което те намират хора, така наречените десетари. Какво значи това? Това значи един човек, на който са дадени примерно пари, той трябва да намери 10 човека, които да гласуват за ДПС. Тези десетарите, да речем са 10 човека, за тях отговаря стотара. този, който ги ръководи тия 10. Това е пирамидата. След което на този десетара, който е най-ниската точка, му се казва в блок еди кой си, трябва да вход еди кой си или в целия комплекс, без значение къде, трябва да намериш 10 човека, които трябва да гласуват за ДПС. Той ги намира и им казва. Нашия екип се здоби с протокол от районната избирателна комисия, в който се казва, че е заменен председател на секционна комисия в община Бойница с представител на ДПС. Мъж на име Мурат Гюрел Тюрк. Той е от турски происход, а източника ни твърди, че в тази община турски етнос няма. Правим веднага справка в ГРАО, а резултатът е повече от любопитен. Оказва се, че лицето Мурат Гюрел Тюрк е роден през 1992 година в Кърджали и в момента е студент в София, а временният му адрес е Студентския град. Никъде в справката не пише нищо за община Бойница и по-точно за село Бориловец, където според протокола е заместник председател на секционна избирателна комисия. Потърсихме кмета на селото за коментар. Ние продължаваме да търсим отговорите от компетентните институции. Най-основният въпрос при тази ситуация е как правителството е допуснало такъв пропуск в изборния кодекс. За новините на Римекс ТВ от Видин, Калин Иванов.